Здравей, Драконяко, тук много е шумна играта, но започваме отпред са Uncharted 3 Drake's Deception. Излезе Uncharted 4, обаче аз не искам да играя, защото първо е за PlayStation 4. Fuck PlayStation 4! Само PlayStation 3. И не мога да играя. Но нека да видим кампания мултиплеер Co-op. Не, по-късно. Да, по-късно ще играем двамата с него. Купихме мегакия контролер, ако сте гледали анбоксинга. И сега ще изварим този контролер. Защото трябва. На какво играем? Very easy, normal, hard. Не знам, на normal. Normal ще. Морко. Пусто такова. Пусто така, сивчета ли, бе, брат? Дай да седим и тук. Седа и тук, брат. Uncharted 3, Drake's Deception. Много сладурска тази игра, не мога да разбери защо. Тихо сега малко. Между другото, това просто е много гръч. Сега, ще мълчим, да гледате като сцената. Ние аз тупаме, за да видите какво представлява играта и ще сложим, ако няма субтитри, ще прекъсна към сцената и ще сложа. Ай, камерата. И сега като зарадим, ние ще мокнем. Периода, почне ме чут. Има някакви надписи по този пръстен. Защото хубаво не зарежда. Нещо голямо зарежда. Нещо голямо, Не, просто си Uncharted 3 взимаш и си са някакво. Аз съм Uncharted 3. Да се стреснеш. Да се стреснеш. Не, просто си Uncharted ти пускаше и излиза. Нещо кажи. Тихо. Много. Няма субтитри. Съжалявам. Така, бе. Да. Скип муви. Не, няма скип. Тихо сега. Those who dream by night, in the dusty recesses of their minds, wake in the day to find that it was vanity. But the dreamers of the day are dangerous men, for they may act their dream with open eyes to make it possible. This I did. Ние сме и то отляво. Билярд. Никъде не всяко остане тук. И къде къде си били батки тръгваме. Да, защо ли бе? И биляр. Аз искам да изцъквам, искам правя паричи. То направо гледаме филм, бе. Това не стане с звука. Поне си обършете обувките има. Искам да играм. Така ли? Аз съм играл. Не съм много, То що идва тука, бе? Само няма да издържа. Брат! Това музика. Усмичката ли, бе? Hands up. Още на проверя. Enjoying yourself, pal? Oh yeah, you're a comedian. По-комедия не от тебе. Both clean. Тук е някаква сделка. Why? Да, защото... Can't be Не, той игра само аз. Да. Okay. Ама такова, хора, само да ви кажа, че в играта ние търсим съкровища, нали, от скрити, като пирамиди, като някакви, като пръсте, на който видяхте, някакви компаси, нещо и ги продаваме за пари. Сега тук е някаква сделка за пари. Mr. Drake. That's right. И представи си да И той е мистер Дрейк, между другото е нашия герой, с който ще играем. Ще видите какво става. Не си да видиш. Аз съм виждал злато на живо. Come now. И той е ясно. Злато не е. Да не видим кой има този ковър, бе. И сега гледаш пари. Парички. Моя, Искам за мен да стане. някаква Монализа, май. Merci. Само Монализа няма. Абе, взимай тия пари, няма да даваш нищо, взимай пари ти, бе. Authenticated. Тя пари се знава. Значи, дай на пръста, не взимам пари.
А ти откъде знаеш кой е нашия герой? Сигурно Silver. Защото гледахме от текст. 16th century. Мене, че друго не знам. Design. Откъде си малко Sir плантири. Francis Drake's motto. Охо! Well, it appears to be genuine. Well, of course it's genuine. If I may ask, Старите не са ще го. how did you two come into this? Does it matter? My client will be very pleased. Hold on a minute. Това е с истински пари. Sullivan, this is fake. Как знаеш? Сега ако има пари, бе, Да. аз си знах, че... Помисли така си... This is То нали wrong. сделка. Bill, Bill, what the hell are you trying to pull here? Perhaps I should be asking you. This is bullshit. Deal's off, pal. And you? Май ще скарат. You can tell your client. Къде гледа? You Ми, то са виждаме. Come on, Nate, let's get the hell Как out. му да им дадат фалшив пари, па ние да им даваме реликва за 1 I'll милион give you the долара. ring, take the case, and walk out of here like gentlemen. Ние сме джентълмени. О, Do as the man says, ще son. се бием ли, бе, брат? Давай всичките в баря да ги бием. Thief. Чифле. Well, Какъв now, крадец, бе? that's ironic. Само краде. Как им набихме? Започва с... Мой, чакай малко, че ми го бива контролера, баца. Квадратче, да ми квадрат. Опа, започваме битката, дрейте. Абе, и я идва. То не е хубаво да се... То не е хубаво да се... Кой слез, че, бе? Откъде, бе? Мой, То не е хубаво да се биеш. какво? О! Да, знам, а това е просто играта. Откъде, брат? Откъде? Аре, бе? Ха-ха! Те деца... Дикто! Прав! О, научи как се бие вече. Значи тригълника ми е блока. Отворен! Да те затворя? Как се толкова наби? Чакай малко, защо ме държи ви печага? Малко по-пък! Какво става тук? Чакай ръка, бе! По-пък ръка! По-пък ръка! Какво се случва тук, бе? Малко се тук, като птичка. Фащайте се тук. О, шит! Това прича на асасин. Да! От Assassin's Creed! Но! Оле! Оле! Пой ми се, бе! Пой ми се, бе! О, фак! Мале, той е някакъв асасин, бе! Някакъв супер нацепен асасин. Само асасин няма да си. Чакай малко. Чакай малко, бе! Абе, защо така, е? Аз за първ път играя, не ме съдете. За първ път играя. Аре, мале, всички си ги избихме. Ела, къде ще му ходиш, бе? На кой ще влизаш в бой, бе? А, ми избихме. Да, ма... Те не са умрели, те само се Да. смиват за няколко часа. Не, просто разсеян. Да разнам. Защото предават съвсем. Let's go. Каква е тази батка, бе? Това прича от Титан много неща да правят. Да. О, ли пакет си то. Ама ние понесихме целия бар, бе. Как притах си паметна, ма? Опа. Шет. Това ма е зле. Ма ние започваме първи рут ли, бе, брат? Това не го е било разбира, бе. Това не го е било разбира, шо напада си. Сервичора! Айде, бе, тук, бе. Абе, къде ще ми хора. Вой почна да свиква с играта и е супер яко. Ма само няма да ви хочу чак. Кажи сервичора ще се включва в битката. Давай, сервичор. Включи си, помагай. Ма той нищо не прави, той само раздава битки. Само на битки. О, ма той е сервичор с другите. Сервичор, защо така, бе? Сервичор, защо така? Защо така? Айде, щом няма ми даш бричката, великото бургаско. Да, има така, бе. Точно това. Само така няма да става пичак. Толкова ме те пред прозореца. Чакай малко, бе. Чакай малко, бе. Чакай малко, бе. Какво стана тук, бе? Не, ти няма умреш дорелата на бия, аз просто ще прибия, няма те убия. Виж как се разпадна, човек. Славайте. Сподарбе ми на мене ми беше трудно. Ма ето го батката, бе. Ето го батката, бе. Сега ще... Оле, мале.
Ето направо. О, ето го батката. В кеневчето ли, чакай, преди да се изпикая, бе. Чакай малко, бацата, погледни минутките. Аз можеш да... 10 минути. Give me a second there, mate. Добре, изчакай малко, трябва да се пика. Само няма да пика. Опа! Аз кидевчето ли? Защо кидев е на татуираме? Let's go! Bitch! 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 В кенефа! Забий го в кенефа! Забий го в кенефа! Ай, не мога, не мога. Ай, в огледалството. Чакай, да не го контрирам, печага. Само някак да контрирам. Такова печага. О, шит, само и няма. Къде ме влечеш, бе? В кенефа ли, бе? Защо в кенефа, бе? Ооо, направо. Кажи ми, че умря. Кенефа, как си влезе? Пресмешно. They're gonna need a plunger. Let's go, Nate. Окей, Get брат. out the back. Уф, Той не умре. чакай, още ли има, брат? Само да... Ходилника ли, бе? Само ходилника няма, чакай. Абе, къде ще ми ходиш ти, бе? Ready to go, kid? Айде, отивай на грила там. Господа, ако обичате да се попечете малко. Let's go. Ами, let's go, брат. Люк мой! Чакай, Так ли? упс. Damn it. Опа, засада. Добре, Иване, защо, бе? Защо? Ти да прибиха всичките. Може да го... Не може. Тук е мъжкия. Това е като стенчика. Hey, hey, hey. You've had enough, haven't you, mate? Don't. Stay down. Кой е това, бе? Той дето правихме сделката с него. А какъв той мистер Чедър, бе? Ма това е някаква дама, бе. Някаква дама. Тя само ще нагада. Ма тя остаряла. Не ли сме кайцата? Не. Не съм. Мисля, дето искаше да тероризира с капитан Спит. След кайцата пак хвана. Аз знам към шеф финала. Да, ти ще отгледаш. Това то колко сезон? Колко сезона? Да. 2 за сега. Same cocky little shit. Little shit ли, бе? On, off, on. Really afraid of. Чакай, бе, от Чедър нож. Bullets or blood or Хора, обаче това ще бъде края на този епизод. Ще видите дали ще умрем или не. Ай, чао.